За мене чувам да говорите, бил съм тарига, позабравяте, всичко съм постигнал. 200 лева подарява, върха и ми завиждате, жена ми е до мене винаги. Децата ми са умни и добри, емо ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз убив, че си живот, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари, емо пожелава добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Само за видео Лазар специално. Имам жена, къща, балът и най-красивите деца.